Добро утро, българи! Вие сте със сутрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. Ето какво ще видите днес в предаването. От 8:10 при мен в студиото ще бъде писателят Емил Измирлиев, който е един от основните критици на топофикация. С него ще говорим относно книгата му "Бандитска топофикация", която излезе в края на 2010 година. И какво се е променило в периода до ден днешен. Именно и това ще бъде темата на разговора ни. Новите нарушения на топофикация. Дойде ред и на първата тема за днешното предаване. При мен в студиото е писателят Емил Измирлиев, който е един от основните критици на топофикация. С него ще говорим относно книгата му "Бандитската топофикация", която излезе в края на 2010 година и какво се е променило в периода до ден днешен. Именно и това ще бъде темата на разговора ни, новите нарушения на топофикация. Добро утро! Добро утро на всички зрители на телевизия Алфа. Днес по една така ирония на съдбата се навършат точно 2 години, откакто излезе скандалната книга "Бандитската топофикация". Новият шеф на парното не приема заглавието на тази книга по една обяснима причина. Той никога не я е чел и признава това без свян. И аз мисля, че той казва, че нямало време да чете такива книги, вероятно защото е много твърде заед да ограбва българските граждани. Това го прави не само Софийската топофикация, но всички топофикации в страната. Над 2 милиона българи са ограбвани от тези бандитски фирми. И това беше повод да напиша тази книга преди 2 години. И си позволих нещо нетрадиционно, като писател и журналист. Никога не съм намесвал лични отношения, т.е. нещо, което касае мен и близките ми в моите текстове, но този път случай беше толкова скандален, защото бях направен абонат на топофикация с фалшиви подписи. Аз съм първият българин, може би в света, който е направен абонат на една фирма с фалшиви подписи, без да ползва нейните услуги, и съм първият българин, който се е развел с топофикация с официален документ. Договор Г2370 от август 2010 година, с който ясно, недвусмислено е казано, че аз не съм абонат на топофикация по смисъл на Закона за енергетиката. От 2010 година до... Да, от 2006 година бях направен абонат на топофикация с фалшиви подписи. Излезе моята поредица "Бандитска топофикация", която я кръстих подобие на някои филми. Бандитска топофикация първо беше само 0, след това стана 1, 2, 3, 4, чак на 5-та серия на филма. Най-после топофикация разбра, че няма да я огреят моите ласки, защото тя, въпреки че аз казах, че никога не съм женен с топофикация, тя напираше да стане моя жена. От няколко дни с изненада установявам, че топофикация явно го е закъсала много сексуално, защото отново се опитва да стане моя жена, като ми е изпратила ето тази изравнителна сметка, в която аз с изненада установявам, че въпреки че не съм абонат на топофикация, има официален договор за това. С тази изравнителна сметка тя ми иска някакви си 22,83 лв., вероятно за издръжка на някакви незаконни нейни деца, което аз никога не съм правил. Предупредих в края на книгата си, че ако топофикация в срок от 300 дни предяви някакви претенции, че има деца от мен, те няма да се считат за мои, защото аз никога не съм имал такъв контакт с нея. Обаче ето, топофикация продължава да прави, явно е заболяла от амнезия, защото ми изпраща тази сметка, в която ми изравнява сметки, които аз никога не съм получавал. Значи в интерес на истината, в продължение на тези 2 години, когато аз наистина не съм абонат, а преди това съвсем не бях абонат, не съм получавал никакви сметки от топофикация. С което реших, че тя най-после е загряла, че си вкарва автоголове, като се занимава с мене. Очевидно автоголовете и са нейното любимо занимание, защото тя в момента си направи още един автогол, като ми изпрати тази несъществуваща изравнителна сметка. Не знам откъде се е появила тя и затова се обръщам към шефа на топофикация сегашния, който се казва Стоян Цветанов, с молба да ми звъне на телефон 0877 037287 и да ми се извини за това, че ме е обезпокоил със сметки, които аз никога не съм правил и никога няма да платя. Много ясно е казано в книгата, че всички сметки от топофикация, които аз ще получавам, ще бъдат накъсани на малки парченца и ще бъдат изхвърлени в кошчето. По-страшното в случая не е моята история, защото тя е много лесно. Аз на времето щях да я реша, нали, просто нямаше да пиша тази книга.
Но като писател и журналист винаги съм търсил общото в това, което се случва. Общото е, че 2 милиона абонати на Тофикация са ограбвани. Това, което тези дни покрай този нов скандал, който развиха Тофикация, изкочи, че всъщност най-страшното е, че Тофикация не само грабва гражданите, а източва държавния бюджет. Източва го чрез болници, детски градини, обществени сгради, учреждения, вероятно и Министерския съвет и президентството имат парно. И там те получават гигантски надписани сметки, защото сметки, в които е написана най-вече Тофикация краде хората чрез топлата вода, защото там е написано, че тази топла вода е загрята с такива гигантски киловати, че аз като инженер така мога ясно да кажа, че с тази енергия няма абонатите да получават никаква вода, защото тя ще се изпари. Тофикация обаче не се притеснява за това нещо, защото в нейна услуга това е единствената фирма в България, която с помощта на закон, който е антиконституционен и противоречи на европейските норми, защото Европейската директива 32 на Европейския съюз от 2006 година ясно казва, че се плаща само реално консумираната енергия. А Тофикация ограбва гражданите, като им събира така наречената такса сградна инсталация, която е незаконна. И аз призовавам финансовия министър Дянков, който стана тези дни печално известен с новото си име Мистер 10% 2, защото реши да ограби българските граждани. Сега майките за пореден път да ограби българските граждани чрез лихвите. Призовавам да сезира прокуратурата тази престъпна фирма да бъде разследвана и да й се направи един одит, за да се види откъде тя получава тези гигантски сметки. Защото преди няколко дни излезоха в печата факти, че шефовете на Тофикация се увеличи 4-5 пъти заплатите за една година. При положение, че те взимаха гигантски заплати, много по-големи от тези на премиера. Дори премиер Борисов трябва да се засегне от това, защото за първи път имаме в икономическия мир една фирма с толкова гигантски задължения, с такива огромни загуби, а нейните шефове недомислено си раздават огромни пари. Мисля, че е време прокуратурата да влезе в тази фирма и съответните власти, защото такова ограбване на държавния бюджет никой не си е позволял до този момент, а в Тофикация години наред ограбва българските граждани. Добре, искам да ви попитам, книгата ви излезе края на 2010 година. Точно на днешния ден, на 23-та. Точно 2 години, да. Точно 2 години. Променило ли се нещо от тези години? Съжаление, нищо не се е променило, защото на 2 години аз продължавам да обяснявам за какви гигантски злоупотреби става. Продължавам да съветвам хората как да се борят с Тофикация, защото Тофикация и до ден днешен аз пак предлагам за сетен път да й се отнеме лиценза, защото тя извършва тази услуга първо некачествено и второ без законни търговски уреди. Единственият законен търговски уред е топломер на входа на жилището на всеки апартамент, на всяко жилище. Не долу в абонатната станция, там има един топломер, който всъщност показва, че се е подадена някаква енергия. А колко енергия е продадена от тази подадена енергия, може да бъде установено само с този единствено законен търговски уред топломер. А в същото време на абонатите се слагат едни нестандартни, рециклирани и неправомерни уреди на радиаторите, които те наричат уреди за дялово разпределение. Как можеш да разпределяш нещо, което не знаеш колко? Тези другите бандитските дружества за топлинно счетоводство всяка година ограбват от гражданите над 30 милиона лева. За това, че им отчитат тези уреди. Тези уреди не показват колко енергия е изразходвана. Те казват, че нямало начин да закрие. Затова аз предлагам тази фирма да се отнеме лиценза по подобно на една наша нефтена компания, да й се накара да сложат законни търговски уреди, след това да направят така, че който желая да се запише да ползва тази услуга, да бъде записан. Да видим колко души ще искат да използват услугите на Тофикация, защото в нашия блок, където имаме хоризонтални щрангове, направихме следния експеримент. В моето жилище, което аз си отоплявам по мой си начин, е 24 градуса, колкото съм решил аз. В коридора, където уж се отделяла някаква топлина от тези тръби на Тофикация, е 7 градуса. За зимата става дума. А в жилищата на хората, които плащат 3 пъти по-големи от моите сметки, които аз плащам за ток, е 16 градуса. И тези хора, повечето възрастни, няма по никакъв начин не могат да увеличат тази температура,
освен с някакви допълнителни реди, с допълнителни разходи. Следователно, как могат тези хора да оспорват сметките си? Ами, с много просто, значи в съда, първо, то, което аз ги съветвам, е да попитат съда, може ли да посочат документ, в който те са заявили ясното си желание да бъдат отоплявани от топлофикация при тези условия в момента. Защото отоплението с газ в момента се превръща в една луксозна услуга. Второто е да искат тази задължителна давност за сметките на топлофикация, която е 3 години в момента. Лошото е, че тези депутати от ГЕРБ в момента искат да я направят 10 години. Още 10 години хората да бъдат мъчени от топлофикация, преди да им се опростят тези сметки. И третото е, много важно е да кажа, че тези сметки не могат да бъдат доказани без наличието на законен търговски уред топломер. Но този топломер трябва да бъде сложен долу и в абонатната станция, защото там се подава някаква енергия, тя отива за топла вода, освен това идва една студена вода, която се загрява, тя не се знае колко с каква енергия е загрята, защото няма такъв топломер и всъщност не може да се определи колко енергия е изразходвана за топлата вода, колко за парното и по този начин, като се извади и тази загубите в сградната инсталация, които са абсолютни загуби, защото никой не е виновен, че до жилището му пристига енергия, която се губи някъде. И всички тези неща, ако бъдат оспорени в един нормален съд, гражданите печелят делата. Много дела напоследък хората спечелиха. Даже един мой читател е спечелил дело за 16 000 лева иск. Срещу топлофикация. Да. Топлофикация е поискал от него 16 000 лева, а съдът е доказал, че той не дължи нищо, т.е. нула. Представете си за какви гигантски сметки става дума и колко хора не са посмели да са топлофикация и не знаят как да си помогнат. И по този начин топлофикация го грабва. Лошото е, че в повечето случаи съда работи в услуга на топлофикация. Съда приема за доказателство сметките, които издава топлофикация. Тези сметки са фалшиви, защото първо са писани по прогнозни данни, второ не е ясна методиката на бандитските счетоводни фирми за дялово разпределение, по която те разпределят енергията. Те казват, че тази формула била тайна. Имаше една известна фирма. Вие сте потребител на топлофикация, как така ще е тайна за вас? Да, и никой не знае как. Изведнъж идват някакви числа и казват, имам една моя читателка, която влезе в това и казали, вие тук, тя каза, аз нищо не съм ползвала, тук единия ви топломер, който те го наричат неправилно, нали, показва какви си единици. Тя казва, невъзможно, аз не съм влизал тук. Той казва, автоматично се е включва. Как се включва автоматично? Хиляди глупости се говорят от плените счетоводители, но срещу 30 милиона лева годишно да крадеш от хората, мисля, че това е достатъчно. Топлофикация краде над 300 милиона всяка година от хората. Лошото, че на тази фирма има политически чадър. До сега не съм чула нито една дума от финансовия министър, който аз ще продължавам да наричам мистер 10% 2, за да му подскажа, че нещо не е така. И мисля, че ако тази управляващата партия има малко акъл в главата си, ще махне този министър, защото той не се грижи нито за имиджа на тази партия, нито за хората. Само като го чух в едно предаване, го попитаха нещо за мафията и той каза, как в България няма никаква мафия? И водещ ще казва, аз съм си приготвил тук едни въпроси за мафията, след като няма мафия, аз няма какво да ви питам. Представете ли си в друга страна министъра финансовия да каже такива неща? Той си надява с този данък за лихвите да удари богатите. Представям си богатите контрабандисти в България, трафиканти, наркоразпространители, как си държат парите в банките и чакат да получат някакви лихвички, които Дянков да обложи. Нека първо да бъде така добър господин Дянков, първо да хване тези, които ограбиха българския народ чрез банките в продължение на 20 години, да ги накара да върнат тези пари, да ги даде на българските вложители, защото тогава хората масово загубиха в спестяванията и като свърши тази полезна работа и като хване всичките мафиоти, които в момента извършват гигантска контрабанда в България. Аз съм журналист толкова години, но не съм виждал такава гигантска контрабанда в България на всякакви изделия, цигарени, тютюневи. Да, но нека да се върнем все пак на топлофикация, именно и темата топлофикация. Има хора, които все пак искат подобна услуга. Как могат да бъдат сигурни те в крайна сметка, че плащат за да не ме обвиня, че не обичам топлофикация, мога да кажа, аз не съм избрал топлофикация по една единствена причина. Тя не може да извършва тази услуга и аз исках да гарантирам за моето семейство, че тази услуга ще бъде извършена както трябва и съм направил така, че при мен е топло, колкото аз искам.
Значи тези хора, които искат да ползват услугите на Тофикация, трябва да имат ясна представа какво ползват. Аз съм за това. Този, който ползва услугите на Тофикация и му се даде една ясна и точна сметка, измерена със съответния уред, а той е единствения законен уред, топломера на входа на жилището, както е водомера, както е електромера. Все едно да ви дойдат от енергото и да кажат, дължите 50 000 кВт и питат откъде. Ние тук по прогнозни данни. Може ли да се пишат? Това са фактури с невярно съдържание, подчертавам това, което издава Тофикация, защото в тях пише, че по прогнозни данни вие сте изразходили еди каква си енергия. Магазина, като отидете, ви казват по прогнозни данни, ще се купили 5 кила сирене. Няма такъв филм. Нека тази фирма да извършва услугите както трябва и аз съм за това, който пожелае да стане абонат на Тофикация, нека да стане. Но не хората насилствено 1999 година бяха насилствено превърнати в абоната на Тофикация с задна дата, с един антиконституционен закон. И интересното, че Конституционният съд не отменя тази такса с сградна инсталация. Затова и аз го наричам антиконституционен съд. Не може в тези мотиви за отменянето на таксата е написано мнението на Съюза на юристите в България, които казват, не може да се плаща такса за нещо, което не е поръчвано и не е ползвано. Единствено с тяхното мнение Конституционният съд не се е съобразил и е казал нещо много скандално, че тези, които не ползват услугите на парното, пречи на тия, които ползват. Тоест, инсталацията не работила хубаво, защото хората не искат да я ползват. Хората не искат да я ползват, защото нямат ясни сметки, защото не може да си платил за парно и да имаш 16 градуса в апартамент си и да получаваш огромна сметка за нещо. Има хора, които са с откачени радиатори, получават по 100 лева сметка. Добре, ако искат тези хора да се отпишат от това. И не може, ето сега в момента така наречения депутат Червен Кондев от ГЕРБ, който в момента явно много яростно се защитава тази теза. И аз бях с него в едно предаване и му предложих да махне тази такса. Той каза, това е остатък от социализма. Извинявам се много, но социализма свърши преди много време. И нека тази фирма, ако не може да работи в условията на пазарна икономика, а тя точно това твърди, че сега било пазарна икономика и всичко се плащало. След като с такъв скъп газ се извършва отоплението и то не е икономично, и тази фирма има гигантски задължения, да бъде така добре да бъде закрита. В Полша имахме такъв случай. В Полша закриха Тофикация. Хората една зима се топлиха кой с каквото можа, с дърва, с въглища, устискаха хората, след това я направиха фирмата както трябва от начало, с ясни сметки, с ясни правила и след една година имаха 70% записали се от старите абонати. Значи, ако сега в момента направим едно преброяване, повече от 10% няма да искат да ползват услугите на Тофикация. При тези гигантски сметки, които са и фалшиви на всичкото горе. Именно и тук трябва да се намеси в един момент управляващите. Трябва да се намеси. Съжаление, аз дадох тази книга на вътрешния министър Цветанов, на Бойко Борисов за рождения ден му я подарих, дори на посланник Уорлик дадох с надежда, че той ще даде някакъв глас. Но той така си отиде безславно в България, без да каже дума за Тофикация. Странното е, че те мълчат по отношение на тази фирма. Няма такава фирма в България. Единствено, което се говори за някакъв вали от топлото, който се къпил в едно джакузи. Не е там проблема. Проблема е, че тази фирма ограбва българския народ и източва бюджета. Вместо да се чуят откъде да намерят пари за бюджета, да бъдат така добри, да затворят тази фирма и отоплението да се извършва икономично, с някакви има достатъчно нови начини за отопление. Така че съжалявам, но ако управляващите не си свършат работата, изборите са ги загубили. Който реши проблема с Тофикация, може да спечели изборите. Казвал съм го много пъти, за съжаление никой не ме чува. Ако трябва да обобщим нашия разговор, какви са вашите съвети и препоръки, както към управляващите, така и към хората? Най-после тези дребни душици в парламента, от които зависи, защото имаш управляващо мнозинство, има кмет на София, госпожа Фандъкова, няколко пъти и на нея дадох книгата и обясних. Много бил труден въпроса. Казвам, ще ви бият, госпожо Фандъкова. По улиците хората изнемогват и се малко пристига една чистачка и като я нападна, направо щеше верно да я бие. Не може да си управляваш и да имаш мнозинство в парламента, да ти предлагат нещо разумно, да го направиш и ти през това време да предлагаш идиотски. Първо този Валентин Никола предложи всички да сме роби на Тофикация. Сега Червен Кондев пък предлага да се слагат уреди с дистанционно отчитане. Това е допълнително натовара на бюджета на над 150 лева на всяко семейство. При положение, че дори дистанционно да се отчита това нещо, това няма да подобри
услугата и няма да промени сметките, които са изчислени по някакви тайствени формули и са надписани по мои скромни наблюдения над 10 пъти. Поне за топлата вода съм категорично, защото аз къщи си произвеждам топла вода и знам колко струва моята вода. Трябва адекватна политическа намеса. Трябва да има политическа воля, защото беше... ако няма тази политическа воля да се промени закона, защото закона трябва да се промени съгласно Конституцията. Който желая да бъде абонат, да се запише. Който не желая, довиждане, след като не мога да извърши тази услуга и не си доволен, не може да чака съседите 50% сега искат да въведат, съседите да решават. В крайна сметка 50% от хората, ако искат да имат парно, ще задължават останалите да им плащат за това, че имат парно. Те си били съгласили да живеят. Но аз да отида да взема вашата кола, защото живее вашия блок и да си я карам, защото съм се съгласил с вас да живея. Да, благодаря ви.